Знам за кое се тревожа повече, за бутилките алкохол или за социалната работничка? За ЧСИ-то. А, вие го оправихте с Борчове, да, да. Мале, между другото, слушайте, сега ще ви кажа нещо съвсем сериозно. Сега ще ви кажа нещо съвсем сериозно. И ще ви го кажа съвсем искрено. Много е трудно. Много е трудно да се озовете в такава ситуация в живота си. Ако сте възрастният човек, ако сте детето, сте изцяло жертва, но има няколко много прости правила. Никога да не се набивате в такава ситуация. Първо, сигурно сте чували, никога да не се набивате в борчове. Никога да не взимате нищо на кредит. Ако сте фундаментално, финансово неграмотен човек и сте наясно с това, че сте финансово неграмотен човек, не взимате никога кредити за нищо. Никога. Не трошите пари, които нямате. И винаги приоритизирате разходите си. Винаги живеете на по-малко пари, отколкото изкарвате. Много е лошо това да живеете месец за месец. И ако реалистично погледнете обстоятелствата на живота си, ще откриете, че разходите, които всеки един от нас има, многократно надхвърлят необходимостите ни. Изключително лошо нещо е да се вкарате сами в финансови проблеми. И съм абсолютно сериозен. Абсолютно сериозен. Да, колкото по-голямо е населеното място, толкова по-скъп е живота в него. Но въпреки това, богатството не се крие в това да изкарвате повече пари. Богатството се крие в оптимизацията на вашите разходи на първо място. Така че, моят съвет е, никога не дейте да живеете месец за месец, винаги имайте едни скатани пари, защото no cap, днеска отидох да покрия чужд дълг, на когото му звъняха. 70% от българите се скрият. Човек, аз дължа на банка умопомрачителна сума пари, която на всеки един от вас ще му се стори безобразна. Но, примерно, при мен е причината да дължа такава сума пари, е, че аз добре разбирам, или поне си мисля, че добре разбирам идващата инфлация, която обезценява кредитите. И освен това, гледам да не харча пари наведнъж, за да могат те да правят други неща, докато кредита си се изплаща с течение на времето. Кредитите са много хубаво нещо. Много хубаво нещо. Аз имам кредитна карта и я използвам постоянно. Използвам я за всичко. И за последните 3 години не съм платил една стотинка лихва по тази кредитна карта. Което де-факто означава, че целият лимит на кредитната ми карта са едни пари в оборот постоянно. Мисля, кредитите са много хубаво нещо, но трябва много добре да знаете колко са ви харчовете, колко са ви приходите и по какъв начин тези неща се правят. Никога не дейте да се вкарвате в ЧСИ-та, в социални, в всякакви такива работи. Не дейте да държите неплатени сметки. Има трудни периоди, но когато дойде труден период, трябва да сме готови за него, за да не се закопаем и след това да се чудим как да се откопаваме. Защото аз го направих това един път. 2018 година се фалирах като куче. Като куче се фалирах 2018 година. Просто не можете да си представите каква глупост направих. И тя не беше някаква глупост от сорта на отида да се фалирам в казиното или нещо такова. Просто взех грешно решение. И се фалирах като куче. И се фалирах с резерва си и половин година не знаех къде се намирам. Не искам да ви разказвам, но де-факто това, което се случи е, че очаквах нещо да стане в бъдеще, очаквайки нещо да стане в бъдеще, си отрязах едни приходи и се фалирах. И това нещо като стана, а то стана, вече беше твърде късно. Фалирах се като куче през февруари месец 2018 година. И точно тогава ударих и колата. И трябваше да си оправя. Не е крипто. Една сделка ме фалира, не се ебавам. Сделка. Но е, няма как да ви го обясня. Наистина няма как да ви го обясня. Но тогава е така. Си еба майката и трябваше да си изкопая. И ми трябваше половин година да си изкопая. Направо. И тогава е така. Примерно
понеже то стана февруари, спрях да си плащам парното през февруари. И имах 1000 лева парно заплащане след това. Много, много е шит да си го причините това нещо. Така че внимавайте много с финансовите решения, които взимате. Много внимавайте, никога не допускайте, не можете да бъдете възрастен човек, който се вкарва в такива финансови бели.